Оркестърът на въоръжените сили на Съединените щати за Европа зарадва софиянци с три двучасови концерта на ключови места в центъра на столицата. Едно от тях бе пред Народния театър Иван Вазов. Основна брънка в репертуара на армейския оркестър е тъй наречения Dixieland Jazz, типичен за Нью Орлианс. Аз очаквах да чуя Биг Бенд, но гледам, че тук е Dixieland, доста по-малка формация, но много хубаво свирят, много камерно, много така... Личи си, че имат ансамбъл, което е много хубаво. Така държат се непринудено, какво повече? Харесва ни много изпълнението, много весело, много празнично, много вдъхновяващо. Изпълненията в София са част от европейското турне на музикалния състав. Свирим джаз от Нью Орлианс, така наречения Dixieland Jazz. Това е много важен стил в американската музика. Освен да раздава добро настроение, музикантите също така са доволни от престоя си в България. Здравей, България! Ние от Американския военен оркестър ви благодарим за посрещането и ви обичаме!